В много положения малко се позабавихме, обаче Наско Узунов си искаше малко повече време. Вие сте се разбрали с него. Винаги, да. За Наско Узунов винаги. На него може да се сърдиш вече. Добре, започваме веднага с червените картони Левски и Ботев. Където има някои обструкции. Да. За втория червен картон. Да. Така, какво прави Веско? Ето го, това ли беше? Така. Веско Минев се възмути, че му показан червен картон. Не бе, чакайте сега малко. Да бе. Нека да видим какво правят двамата, защото Веско Минев няма какво да го обсъждаме. Цонев иска да бие, той тъче. Ето това прави. Като кажете, накрая съм аз, нали така? Ето ти си, давай. То ти си човек. Добре, това, което виждам аз, че синият футболист провокира играча на Ботев. Той го удря с топката, тъй като това е удар, тъй като продължение на ръката е топката в този случай. Червен картон за футболиста на Ботев за провокация. Най-малко жълт картон. Ако той е имал жълт картон, става автоматично червен на футболиста на Левски. А защо така не обяснихме ситуацията, когато в обратния матч Ботев и Левски, който беше когато изгониха Минев? Трябва да се върнем на този матч. Защото тогава дори сам той си каза, че е всеки... провокирал, нали? Обаче те изгониха Гари Родригес. За това говориме. Аз не съм против. Сега гонят тук обаче Минев. Още повече. Момент. Защо? Окей, аз съм съгласен, че това е удар с ръка. Това не го коментираме. Минев си е загонен. Тук нещата са ясни. Въпросът е, никой не говори за това сега. Той е очевидно, като му мята топката по глава. Такава провокация ли е тази? Това е удар. Това е провокация. Той може да приемем, че той иска да вземе да бие тъче. В един матч се случва може да му е казал нещо. Поне 10 такива. На кого да е казал? На Минев. Футболиста на Левски на Минев, да. Добре да е. Ама да не го чул съдията. Как ще го чуя оттам? Виждам, значи Минев няма как сам да тръгне да удря. Добре, ти съгласен ли си от твоята практика? Колко случаи има в един матч, в който топката излиза в тъч, неустановено за кой и почва да се дърпат играчите, кой да бие? По друг начин. Няма много такива. Тъй като Наско Узунов не взе време, тук може да спорим дълго. Аз те питам следното. Ако в тази ситуация Минев не беше ударил с топката малки от Левски, щеше ли да извади втори жълт на Мана Цонев? Така. Много хубав въпрос. Значи казвам, ако Минев не е провокиран, може би нямаше да извади. Не бе, той го провокира. Обаче Минев удържа и си бие тъча. Не го удря. Ще има ли жълт картон за Цонев? Показва кръвнокръвие. Тогава ти казвам 1000%, че няма да изгони Цонев. Да, но в момента това виждаме. Първо, там виждате къде е тъча, т.е. няма много бързо се взема топката. Затова футболистите са толкова близо един до друг. Никога няма да изгони Цонев за тази провокация, ако не е. Сега в момента, в който става тъча, аз виждам как веднага Цонев се хвърля с топката да търси да бие просто иска да изравни силите на терена. Това е. И то гузно. Много гузно. Много гузно стана. Няма Минев как да тръгне да прави това нещо срещу футболиста на Левски, ако не е провокиран. Жалко, това е най-добрият ми съдия, аз това мога да кажа. Да, аз също. Това е жалко. Извади. То да го хареса много като съдия, но тук според мен това беше... Аз го уважавам страшно много. Тук направи колко е 0-0. Примерно. Той целият мач си беше 0-0. Не, да кажем, че не съм гледал мач в интерес, но да кажем, че футболиста на Ботев Минев в случая иска по-бързо да продължи играта. Никога няма да изгони Цонев. Той се личи как бързо поема да играе. Аз ви казвам, за да ви убедя, че съдията е сбъркал, че той няма да изгони Цонев, ако не Минев не беше направил това. Това може само да гадаем. Не може да гадаем. Има основание да се даде жълт картон. Какви провокации Ники, какво основание? Двамата скачат за топката, тя излиза в тъча и скачат двамата да бият тъча. Да не би да му е застанал така да ни изпълни тъча. Той иска да хване топката. Задържи. Ама не виждаш, че хваща топката. Ама не виждаш, че хваща топката и иска да бие тъча. Добре, питам следната ситуация. Да кажем, че футболистът на Левски не е имал жълт картон до тогава. За тази провокация той получава жълт картон, продължава да играе. Какъв е проблема? Обаче да говорим, че ако Минев не го удари с топката, той няма да го изгони никога. Най-добрият български съдия прекрасно знаеш, този има жълт покамов, втори 10 на 10 мача продължава спор. Съдията си търси спокойствие в мача. Това е глупавото. Не взима принципното решение. И не мога да убедите в нищо. Мога да говорим до 12. Картон е абсолютно заслужен, жълтия също. Това е моето мнение. Добре, твоето е важно в крайна сметка. Заслужава ли Гачев жълт картон за влизащи 90-та минута? За това влизане. В допълнителното време. Да, заслужава. Ето казвам. Това е изключително грубо влизане. С бутоните напред. Ако е това в кръка на футболиста. Да не говорим за жълта за червен. След това виж къде изритва топката. Дори за това пък може. Защо ме борят? Четвърта допълнителна минута, всяка секунда е ценна тук. Той сели топката, отива половин минута, докато той върна. Колко време след сигнала? Добре, тук свири съдията и той след половин секунда я вади в фаут. Зверско изчистване. Добре, половин секунда, бе. Той не е чул и сигнала, още както се казва.
Добре, окей, добре. Само искам ти напомня, че за същата ситуация почти в същото време, допълнителното време на Лаута на Валю Илиев бе показан жълт картон, с който той гори. Само това искам да ти кажа. Заслужава си жълт картон тук с 100%. Добре, аз не съм против жълтия картон. Когато гледаме тези положения, когато в нея е замесен национал, не бива да забравяме колко картони си изпросиха националите. Тук, Ники, може би, те не бива да бъдат жалени. Съдията тук направи грешка. Трябваше да покаже жълт картон на Гаджев за влизането и веднага след това втори жълт картон за изритване. Ето, ти влагаш тази ирония, Боре, за която после ще си ядеме опинците. Аз казвам сериозно, без ирония. Какво ще му стане на Гаджев? Тук дай му един жълт, сигурно нито ще му повлияеш, си играе в мачовете. Ама ти чули ма да каже, че не е за жълт картон. Аз също мисля, че е грубо влизане. Вложи ирония сега. Да не говорим, че след това преразкарал топката. Значи жълт за едното и червен за другото. Искам да кажеш, че има цели две ситуации да се избере за коя от тях да взе. Той е за жълт картон, аз казвам, че не е за жълт съдия от Италия и Германия ще го изгони без да мигне окото и ние се вайкаме в националния отбор. Давай нататък. Има ли засада на Славия срещу Берое? Това беше много интересно. Това е много интересно. Гледахме и се чудихме. Да, това е хубав ребо за помощник. Лошото е, че не се вижда както трябва. Вижда се, че се удря. Значи за го Светем Генов, играча на Славия във видима засада, но при паса се удря в главата на защитник на Берое. Ето тук. Въпросът е сега тук дали защитника случайно играе. Има лек рикошет в глава на защитник на Берое. Има лек рикошет. Въпросът е какво е преценил асистент съдията. Как е застанал и как е видял футболиста на Славия. Това е. Има ли... Трябва да се доверим на асистент съдията, според мен. Тук дори да има рикошет, то се... Ако футболистът на Славия в засада, той си в засада. И подаването е видимо насочено към него. Рикошета не пречи, не отклонява топката. Не. Тук не е нископосъмно да играе с топката, както беше един случай преди 2-3 седмици. Но ако асистент съдията е преценил, че футболистът на Славия не е в засада, още в първата ситуация, той ще остава да играе. Не, той гол... Много е спорно, но трябва да се доверим на асистента в този случай. Да, но си е засада сега. Не, засада, ако дигне асистент съдята. Ние му се доверяваме. Ние му се доверяваме, ама си е засада сега. Какво да кажем, това се виждам. Има ли основание за дуспа за Славия или жълт картон за симулация? Тук отбелязахме, че Ристоцков е скандално близко. Казваме го като негово достоинство. Симулация. Така осъжда и съдията. Добре. Събира двата крака и ляга защита. Но не показва картон. Аз пък смятам, че правилно не показва картон. Ще ти кажа, защото въпреки всичко има контакт. Имаме трето положение. Виж как се взира. Той, защото е много близо, Ристоцков се взира. И според мен, не знам, аз тук смятам, че съдията е абсолютно прав. Защото трябва да вади за всяко падане в наказателно да се брои симулация. Играта продължава. Когато чакаме, че Ристоцков сбърка на Левски Локов, ето сега тук е на 2 метра. Той пък не е нормален. Колко трябва да дълго продължението на Локо Пловдив в ЦСК? Ако броиме само господин Александров трябва да каже. На Данчо Господинов. Той завежда сектор продължение. Няма 15 минути. Колко продължение трябва да бъде? Според мен на този матч. 6 минути продължение ти се вижда малко. Ами защо? Ма чакай бе, Боре, ти гледал ли си матч? Гледал го, разбира се. Гледайте какво става. Да не кажеш, че 10 минути е лежал Данчо Господинов. Аз съм гледал матча и в Дупница на Марек ЦСК даде съдята 16 минути продължи. Официално 16 минути продължение. Защото резултата беше 0-0. Няма значение. Ние показваме, че Господинов лежи точно 5 минути. Какво значи малко ли ми се струва? Къде лежи 5 минути? Така ми казва редактора и къде лежи 5 минути? Дайде. На земята. Според мен дори... Айде стига. Как да лежи 5 минути? И то не веднъж. Колко смени има второто по време? И то не веднъж, 2 пъти. Колко смени има второто? И сигурно 5-6 поне. 5 минимум. Как смени 5-6? А колко да има? Не знам, питам. Да, двата толкова. Сигурно 5. Ако 30 секунди се поставя за всяка смяна и 5 минути, значи 8 минути, примерно. Колко минути е продължението? Дадено. Плюс допълнителното лежане на... Не. От тия 6 минути според мен как ще е лежал? Аре стига, как ще е лежал 5 минути? Боре, слагай бас тук, другия път. Борейте го бе, върви часовника горе. Не веднъж, не еднократно. На 68,30, аз го гледам, че върви. Да им дали ще е на 73,30. Айде да видим къде ще бъде. Това е само от едното му лежане. Сега ще му събираме лежанията. Айде, моля ти се. Той ако беше така гошо, мач не може да завършва на време. Ама нали затова ги показваме тия неща да ги... Те в Киево, уния във Верона... Левски и Киево още да играят, ако седят да ги връщат. Беха уния във Верона още. Моля ти се, те откачиха хората.
Не дей така сега. Ники заведе всичките му лежанета ще ги събереме и ще даде 10 минути. 6 минути е да пълно достатъчно време. Колко да даде? До гол. В Германия за смените, както казва Антон Геров, стига си дал тази Германия, в Англия дава около 7-8 играе най-силния футбол, бе. Германия играе най-силния футбол в момента. Имаме 2 страшен футбол. И накрая приключваме. Знаете ли как приключваме? Двата отбора са финалисти. Най-верен е часовник на седа. Сега имаме... Как ме изненада? Ники, имаме 2 минути до реклама и 3 положения от Ако беше дал 2 положения повече, ЦСКА ще изради. Не, правиме ги тези неща и съпоставки, за да гледат, да преценяват и да са малко по-смели. Аз мисля, че специално за тия продължения много пъти съдиите се застраховат. Да, мач, който е трябвало да има 4-5 колеги, те ще карат да пускаме. В Англия дават по 7, 8, 9, без да им пука всеки уикенд. 3 положения много кам за 2 минути трябва да ги обсъдим. Борето да казва, той е афектиран. Не, аз не искам да казвам нищо. Има ли Дуспа тук? Има си специалист тук, аз какво да казвам. И за двата отбора такива смешни аванти са се давали, Няма че... Верно. Чакай да чуем. Няма Дуспа. За мен просто футболистът е паднал, ръката му е част от тялото, няма къде да я постави. Няма друг футболист на белия балет, доколкото... И помага на Валдес да я хване сега. Да, абсолютно. Еми така е. Помага. Ето, хваща я от ръката му в ръцете на Валдес. Няма къде да се сложи ръката. Ще отрежа. Не може да си ампутира. Ето, виж какво става сега, ама извинявай, той му подава с ръка, бе, Томе, чакай сега. Добре, какво да това е във вратарското поле. Ще дадем до спаме, нищо няма да направи. Ама момент сега, нали, това сме казали, че когато играч играе несръчно, то това не се брои като бонус, че играе несръчно. Това е физиологично. Да не е падал. Той трябва да го остави да види какво ще направи. Той трябва да е като цирков актриса да си сложи ръката отзад да си я скрие. Ще я скрие. Колко си ги слагат? Да си я скрил. Добре, още едно. Спорно Барца Реал. Следващо положение.